Защо да не атакуваме седмото място в първенството? Това заяви треньорът на Крумовград Неманя Миланович. Новакът във футболния елит изненадващо се наложи на шампиона Лудогорец с 3 на 1 на старта на FBET Лига, а във втория кръг гостува на ЦСКА. Няма какво да губим от ЦСКА, така че очакваме този матч напълно спокойно. Победата над Лудогорец ни даде увереност, от която имахме нужда, но не съм привърженик на големите очаквания. Ще вървим стъпка по стъпка. Имаме достатъчно добри играчи, за да останем в елитната дивизия. Нашата цел дори е да бъдем средата на класирането. Защо да не атакуваме седмото място и европейските клубни турнири?